И здравейте хора, съм Милен Геймер и днес ще играем Clash Royale. И искам да ви покажа новата си легендърка, която ми се падна от Legendary Chest, но понеже нямам снимка как ми се е паднала и направо ще ви я покажа. Малко да намалим звука. Изчакваме да зареди и ще ви го покажа. Ще ви я покажа. Аз как да се падне друга легендърка, но нямаше как. Тая легендърка, тая е. Ще чакаме да зареди, защото нещо става. Вече една минута не иска да зарежда и 21 секунди. Вече зареди, отваряме. Който иска да влиза в този клан, ако се съберем много хора, обещавам, ще направя клип и който има който е на първо, второ и трето място, става колидер. Аз ще го направя задължително. А новата ми легендърка е, познайте, Inferno Dragon. От всичко, което може да ми се падне, аз не исках Inferno Dragon. Аз не исках Inferno Dragon и не исках и Ice Wizard. Исках Lava Hunt и другите легендърки. Без Ice Wizard и Sparky. Защото Ice Wizard и Sparky ги имах, но точно тази легендърка трябваше да ми се падне. Падне. Ще искаме малко фурна. Фурна. Така, ето е фурната. Да, така. Ще направим една-две битки. Сега пак ще се бъгне. Не. Това е най-якото, че ми бъгна, а това е най-гадното, че той има боулер. Ще изчакам Royal Giant да почне да атакува. Ще дам на боулера и Wizard да умрат. След това си пускам Giant пеката. Няма да стане така. В момента ми умират Giant пеката. Няма нужда, оставям самия да умре. Пускам Inferno Dragon и Електро. Електро. Зап. Готов съм с зап. Една скелетова армия. Знам, че има зап. Сега ще го запни или с Валкирия.
Валкирия можеше, не можеше, ами може да ми смъкне морете. Зап. Да се вземе с инферното. Газ, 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 газ! Не! Един скриншот. Как тъкмо ще го бия и загубих? Не, равни сме. В момента снимам в 11 часа 23 минути. И малко късно е, но няма какво да се прави. Скелетова армия. Сега пак ще ми свали колата, добре. Да. Замина се. Хора, смятайте колко бързо минава времето. Сега почнах да снимам и вече са минали 9 минути и 50 секунди.
Добре, той има бандит и бомбър. Добре, така тауъра ми заминавам. То няма с какво да се играе. Сега да видим Инферно Драгона какво ще направи сам. Да, съответно ще ми го спрат с ракета. Събираме 8, точно 8. Батъл Хок. При Хок Райдера близо могат да унищожат цял тауър. Пускам му един зап. Сега. Бам! И това мисля да е целият клип. Аз бях Милен Геймър, абонирайте се за мене. И какво да ви кажа, освен това. Освен това, ще дадох 9 джема. Значи преди това си изхарчих 36 джема за 2 честа, които бяха 2 силвър честа, за да мога да спечеля легендари и да дам 9 джема, за да го отворя. Аз бях Милен Геймър, абонирайте се за мене и чао! Имам 9 джема и 6485 пари.